На летището изпращаме и посрещаме близки, приятели, колеги. Това е мястото, което ни отвежда до мечтаните дестинации. Вече 85 години летище София е вратата ни към света. 85 години честваме през 2022 година. На 16 септември стават точно 85 години, откакто е взето решението за построяване на летище София. Едно от старите летища в Европа. През 20-те и 30-те години на 20 век страната ни е част от бурното развитие на авиацията. Свидетелство, за което са славните традиции, с които можем да се гордеем. Само 9 години след като брат Тарай излитат със самолет 1903 година, само 9 години, българите участват със самолет в Балканската война на 16 октомври 12-та година на Радул Милков и Протан Тракджиев. Само 6 години след Ньойския договор, който разгромява българската авиация и казва, вие нямате право да имате авиация, разсичаха самолет на скрап. Българите ги криеха, което останало по разни слами, но всичко разруши. Само толкова години България откри началото на българското самолетостроене. Три завода в този период имаше в Ловеч, в София и в Казанлък. Почти 90-годишният полковник от запаса на ВВС Иван Петков работи във военната и гражданската авиация 40 години. На гражданската се отдава от 1972 до 1991 като заместник директор на авиокомпания Балкан. И след пенсиониране, ветеранът не спира да работи, като е автор на книги за българската авиация. Категоричен е, че страната ни притежава стотици славни страници, които са записани с златни букви в историята на родната и световната авиация. Първото летище е било в района на Централна гара. Първият полет на българин на българско небе. Той излита от летището, което е било тогава на Централна гара, обикаля цяла София, той го описал това нещо и каса пак там. Тогава това е било, имало Всенароден събор за подкрепа на македонското движение в България. И като го грабват него и го занасят до центъра на града на ръка, Симеон Петров. Същия този Симеон Петров изпълнява в Париж първият случай в световната история, когато на самолета му спре двигателя, той благодарение на своята подготовка, аеродинамика и ум, каца безопасно. Тогава всички загивали. Като каца той в Париж, това става в Париж, издава специална марка, грабва го на ръце и го носа до центъра на Париж на ръка. Този герой. Това е славата на България. Геройството на Симеон Петров е запечатано на френска пощенска картичка, разпространена в целия свят. Симеон Петров, първият български дипломиран пилот-авиатор. Сред първите 1000 пилоти в света, първият във всичко, той извършва първия в историята на Франция нощен полет. Начело на колоездачния ни отбор на Олимпиадата в Берлин през 1936 година. През 1912 година Симеон Петров става първият, който управлява самолет българска собственост. Осъществява първото в света нощно кацане по време на война. Разработва и авиационната бомба Чаталджа. Той е и първият света летец, който през 1913 година бомбардира противникова столица. Петров е първият началник на летището в Божурище и първият ръководител на аеропланното училище в София. За първ път жена в света, която лети на самолет и фърга бомби в Балканската война, е Ирена Касабова. Тя е само на 16 години. Първата жена в света, която е командир на тежък тип самолет, а тези само се разбира над 100 човека, е Мария Атанасова. Тя каца в летище Хитроу с
пълен съмърз пътници. И когато поиска разрешение за кацане, от кулата казват: да се обади командира, не искаме радиста. Казва: аз съм командира. Събират се огромно количество хора, журналисти от Лондон и правят филми и така нататък. Това е първата жена в България. Тя се казва Мария Атанасова. След Първата световна война и унищожаването на българската военна авиация по клаузите на Ньойския мирен договор, през 20-те години на 20 век се създава държавната аеропланна работилница в Божурище. Това е и първото българско самолетостроително предприятие. Там, 1915 година, се излита самолета на Асен Йорданов, който още в ученически години накрая конструира самолет. Този самолет го облита самият Радо Милков. И този ден на излитането на самолета се смята за ден на началото на българското самолетостроение. Това е славна страница на летище Божурище. От летище Божурище създава първото авиационно училище в България, на което началник е Симеон Петров. На летище Божурище е първата авиационна работилница. От летище Божурище излитат част от самолетите, които бранят небето на България през Втората световна война. Пред майско съревнование е обхванало и техниците от аеропланната работилница при летище Божурище. Във всеки нейн отдел кипи ударна работа. Съзнавайки голямото значение на своя труд, нашите техници бързо и със старание приготовляват машините на нашите храбри летци. Тежка и отговорна е тяхната задача. Всяка част на стоманената птица трябва да бъде внимателно проверена, за да се избегнат злополуките и летеца да се почувства сигурен на поста си. В Божурище се произвеждат и първите безмоторни самолети. Летците в аероклуба поставят редица рекорди по далечина на полета и максимална абсолютна височина, както и височина над точката на откачане. Българският аероклуб урежда курсове за безмоторно летене, в които взимат участие любители от двата пола. Българската жена, която в много области догонва постиженията на мъжа, и в безмоторното летене не остава назад от него. Безмоторникът се издръпва с въже чрез особен механизъм, който му дава и първоначалния тласък. Разстоянието, което изминава безмоторникът, не е голямо, но мечтата на човек да лети като птица е осъществена. В курсът за напреднари издигането става чрез моторен самолет, който може да заведе безмоторника до каквато височина пожелае пилотът. Безмоторното летение е подготвителния курс за бъдещите господари на въздуха, защото създава от тях съобразителност, смелост и сръчност, така нужни за бъдещия пилот. В 1937 година се издава указ на Борис III, който тук е цитиран, това е 16 септември, за строителство на летище Враждебна. Това и се обявява конкурс за строителството на сградата. На този конкурс се явяват много хора, но това се обявява в списание Летец и печели конкурса Николай Марангозов. А в моите години Николай Марангозов беше
писател, известен писател, любим писател, но писател. И аз, когато здравих в тази история, видях, че този човек е проектирал тази гара. Видете какво, как е проектирал той. Тук е, на нея извита, открива и линията на Балкан първата. Но това е линията. Той човек е успел да направи с постройка, която представя самолет. Това иска фантазия на този инженер, а това инженер по професия и архитект. Нашата разходка на летище София продължава утре отново по същото време.